съм българче. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С хубост, блага, обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики, в славо време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Иван Вазов. Речник. Обилно означава много. Любя означава да обичам. Дача означава да уважавам. Милея означава да се грижа за нещо. Научи това прекрасно стихотворение на Изус.